Здравей, приятел. Как изглежда нашата фиеста без боята? Да, не виждам панел, който да няма нужда от ремонт и от кърпене. Всичко е изгнило. Честно, прилича на швейцарско сирене. Мога да гледам през панелите. Това, което разбираме, е, че е по-зле, отколкото очаквахме. Предполагам, че ще трябва да гледаме по този начин. Това е специална кола и бих положил усилия за нея. Ще продължаваме да изчукваме и ще видим. Като говорим за усилия, току-що се видях с Дейв, специалистът по Фордове, и той потвърди, че шибидахът не е оригинален. В такъв случай го попитах дали може да ми намери покрив и той каза, че може. Ще ти го изпрати. Това означава, че ще изрежем шибидаха. Значи искаш от мен да изрежа и да сменя единствената част от колата, която изглежда добре. Да, разбира се, ще го направя, но има нещо доста иронично и странно в това. Не знам защо си го решил. Ти си моят герой. До скоро. Майк, не ми улеснява живота, нали? Тази кола вече има достатъчно дупки по себе си, а сега трябва да махна шибидаха и покрива. Трябва да се реже много внимателно. Трудността е в това, че ако натисна дори и с няколко милиметра и ако засегна колона, ще се наруши структурната цялост на монокока и тогава просто ще трябва да се откажа. Така, готово, сега е кабриолет. Стана много добре, но докато чакам новия покрив, има толкова много работа. Например, да закърпим изгнилия под с нови панели, които Анди намери онлайн. Ще изрежа ето тази секция, ще махна всичко изгнило и корозирало и после ще изрежа съответно ново парче, което ще прихвана с точкови заварки ето тук. Трябва да запазя тази града, защото тя подсигурява купето. Да се надяваме, че поне отдолу няма да си личи. Това е планът. Новите панели ни излязоха 950 паунда. Докато Анди ги оформяше, аз трябваше да махна с аглошлайфа всичко, което беше необходимо от купето. Леле! Подай ми го, ще го държа на позиция. Добре. След като закрепихме новите панели, можех да ги заваря. Така, готово. Новият панел е изрязан, подготвен и поставен на мястото му. Остава да довърша заварките и после да повторя това милион пъти. Исках да изтискам от Дейв всичко за фиестите. Да видим с какво още можеше да се помогне. Сега ще трябва да обиколим склада, защото имам дълъг списък като ръката ми с части, които ми трябват. Не се притеснявай. Надяваме се, че стоката на Дейв е качествена и ще ни помогне. Прекрасно, както и знанията, които има. Ще ми трябват и гарнитури, нали? Маслен филтър? Да. Маслена помпа? Супер! Напазарувах всичко от Дейв. Мисля, че взех всичко, което ми трябва, особено частите за двигателя, които ще са нужни на Елвис, когато започне ремонта. Единственият проблем е, че сметката беше 334 паунда. Изминаха няколко дена, откакто с Анди се борим с ръждясалото купе. Напреднахме доста, благодарение на това, че почти не спахме. Днес е прекрасен ден, защото пристигна новия покрив. Той е от Фиеста, второ поколение, но е същия като на нашата и най-важното е, че няма дупка за шибидах.
След като пристигна, Санди взехме решение да запазим тази опорна града, която беше закрепена за покрива, и да махнем тази от нашата кола. Причините са няколко. Първо, ако я използваме, ще се заварява по-малко и така ще запазим оригиналните заварки. Второ, ще се запази структурната форма на покрива, което по-късно ще ни улесни при поставянето на предното стъкло, например. Първо, с прецизността на мозъчен хирург, изрязах ръбовете, които нямаше да ми трябват, с глушлайф, което беше лесната част. По-трудното беше със специален инструмент да махна ъгловите укрепващи конзоли. Ако натисна по-силно, ще пробия покрива, който също, както и мозъка ми, ми е единствен. Така. Готово. Има 4 конзоли и виждате колко е трудно да се махнат. След като подготвихме новия покрив, е време да видим дали пасва. Ако не пасва, може би ще трябва да направим кабриолет. Така, готово. Честно казано, е много добре. Всичко си е на мястото и мога да започна прихващането с точкови заварки. Готово. Изглежда страхотно. Трябва да призная, че работата по тази кола е огромна, а все още не сме започнали двигателя и останалите неща. А ни предстои боядисване, но това, към което се стремим, е да направим този 1300S достоен представител на славните модели на Ford Fiesta.